Здравейте! Ние сме Ром! Ние сме от Шумен, или по-точно Средно училище Сава Доброплодни. 8 А клас сме и всички сме в паралелка софтуерни и хардуерни науки с руски език. А ето и малко повече информация за всеки един от нас. Здравейте! Аз съм Ралица Вълкова и в свободното си време обичам да свиря на електрическа и акустична китара. Смятам, че музиката е важна част от живота на хората. Нещо друго, което обичам да правя в свободното си време, е да играя на електронни игри. Или нещо повече, обвързани с екипната работа. Смятам, че това развива способността ни да работим в екип и стратегическото ни мислене. Здравейте! Аз съм Никола Колев на 15 години и през свободното си време се занимавам с фитнес и обичам да играм видеоигри и да излизам с приятели и да карам велосипед. Здравейте! Аз съм Катерина и в свободното си време обичам да пея, да рисувам, да излизам с приятели и разбира се да прекарам време с семейството. Здравейте! Аз съм Димитър на 14 години и в свободното си време обичам да играя компютърни игри, футбол и да излизам навън с приятели и да се разхождам в природата. Здравейте! Аз съм Мартин на 15 години. В свободното си време обичам да играя компютърни игри, да карам колело и да правя барбекю. Здравейте! Аз съм Алейна Реджебова на 14 години и през свободното си време обичам да излизам с приятели, след природата и да свирам на пиано. Здравейте! Аз съм Константин Киров на 15 години. Занимавам се от 11 години по-сериозно с футбол и за развлечение обичам да готвя и да излизам с приятели. Казвам се Селин. На 14 години съм. Но в свободното си време обичам да рисувам и да слушам музика. Обичам да прекарам време с приятелите, с семейството си. Нашата цел е да постигаме резултати заедно като един сплотен отбор. Освен екипната работа, за нас е важно да се забавляваме в процеса и да придобиваме нови и нови знания. А как сплотяваме отбора? Изиграхме отборна игра, в която всеки има лист пред себе си. В рамките на 2 минути и половина той трябва да нарисува нещо на тема колоездене и да го предаде на следващият, който да довърши рисунката. В играта се включи и един от нашите ментори. От всички наши изброени хобита за проектната ни задача се спряхме върху едно, което ни обединява най-много. Но за него ще разберете на малко по-късен етап. В един мрачен ден се събрахме всички от тогавашния екип, бяхме 5 души, за да се сплотим като отбор и да играем билярд. Изиграхме 2 или 3 игри и установихме, че момчетата се справихме по-добре. Следва реванш. Със сигурност. За първа година участваме в това състезание Роботика за България и се надяваме да се справим подобаващо, но най-важното е да се запазим като приятели. Хората, които ни напътстват, са нашите ментори Станила Карагаева и Захари Николов.